Спомням си 16 юли миналата година, когато ние направихме първата копка на проекта Централна градска част. И сега, днес, година и два месеца след това, ние сме тук и скромно и смирено казваме: речено, сторено. Благодаря ви, господин премиер. Това са актовете за... Те се чува. Това са актовете за двата обекта, законни, написани, 50 милиона. 50 милиона нови активи за кмета на БСП. А кажете, какво да правим в партията, къде ти е? Моля, господин Бойко Борисов, министър Павлова и кмета на Шелесо и господин Красимир Костов да прележат лентите. Продължим ли да дошла? Сега БСП няма да се ядосва, защото заедно режим, нали? Не, питайте вашия кмет, що сме резал.